Промяната в децата виждам в това, че те са много по-отворени и мечтаят много по-смело, мечтаят за едни и същи неща и се държат като общност. В същото време са много нахъсени да преодоляват нови предизвикателства. Клуба, който беше създаден още през 2004 година, целеше точно това, да събере деца от различни етноси и да им даде възможност да видят и да усетят, че могат да бъдат заедно, без да усещат различията помежду си. В нашия клуб има не само българи, има турци, има роми, на които има интерес. Аз самата съм туркиня и мога да кажа, че не се притеснявам от това и по никакъв начин не мисля, че пречи, че съм в този клуб, напротив. По този начин показваме и на другите, че не трябва да се притесняват от етноса или от каквото и да е било, а да се отпуснат и да правят това, което им харесва, било то дали е свързано с фолклор, краезнание или каквото и да е било. Съчетахме фолклора с историята, краезнанието, писахме есета, участвахме в конкурси, печелихме награди, презентирахме всичко, което сме научили и, така да се каже, от малкия град Тервел стигнахме до Брюксел. Сигурно някъде около 50 деца са посетили Брюксел. Драстично увеличиха участията си в национални конкурси, имат много и престижни награди, което за целия град е радост, защото в малките грачета всъщност наистина общността се усеща много по-добре. Ако измислиш какъв бизнес да започнеш, може и от 10-12 годишен да започнеш. Не е проблем според мен. Аз мечтая да стана психолог. Да, това ми е мечтата. Искам да специализирам клинична психология. Нашето направление е да търсим фолклора, автентичното в Тервелската област, в Добруджа, в нашия регион. Да бъдем идентични, за да изградим себе си като тервелчани, наистина като тервелчани, като млади хора, които знаят, нали, какви са тяхните прадеди, какви са тяхните култури, откъде точно започват. Тъй като съм танцор наистина от 10 години и реших, че ако науча нещо повече за автентичното, за самородното, за това, което, нали, поражда нашия фолклор, именно в нашата среда, в Добруджа, ще ми помогне и за напред. Започна да свиквам, придоби ми се по-голямо самочувствие на сцената. Аз се чувствам като свой дом, един вид. И много ми е приятно, и особено когато изпееш някаква песен, която е прочута и хората почнат да пеят с теб или ръкомаха с ръце, пеят и става много приятно и няма как то просто така отвътре да продължаваш да го правиш. Българското носим в душата си. Ние, добруджанци, сме изстрадали тази българщина във връзка с събитията около границата, разделяща Добруджа на две. И за нас будителството се явява като призвание, като зов на кръвта. Когато имаш подкрепа, когато знаеш, че някой разчита на теб, когато знаеш, че някой те чака в родното ти място и се надява да си постигнал нещо, ти се мотивираш и искаш да успееш.